Тук ще ви покажем как да изберете правилния размер. Аз съм Виктор. Аз съм Венера. Аз съм Георги. Защо в сайта има два размера? Тъй като производителите от различните държави определят размерите по различен начин, ние сме приравнили размерите на дрехите към един стандарт и сме дали наши размери. Отделно на това сме уточнили конкретните размери на всяка дреха. Как да се ориентират хората по размерите на дрехите? Това е изключително лесно. За горни дрехи като яката, палта и шлифери е необходимо само да се измери гръдната обиколка, а за поли и панталони – талията. Добре, гръбната обиколка се мери с шивашки сантиметър, а може ли с рулетка? Може и с обикновена рулетка. Сега ще намерим кожено яке на Венера. Нека да измерим нейната гръдна обиколка. Ще подадеш един шивашки сантиметър. Благодаря. Така. Ето. Колко показва? 82,5 някъде. 82,5. 83 см. Намерили сме кожено яке, което има гръдна обиколка 90 см. Нека да видим как ще изстои това яке. Значи то е с около 8 см повече от нейната реална гръдна обиколка. И на нея е точно. Наистина е много лесно. И все пак, ако не ви стане дрехата, връщането е за сметка на фирмата. Бъдете здрави, благодарим ви и довиждане от нас.